Топ продукти за 2025 година, които ще продължа да използвам в 2026. Алоe вера с колаген. Подпомага ставите и костите ми. Също така колагенът играе огромна роля за косата ми. Косата ми е по-жива, по-здрава отвътре и отвън. Елрекапин, тоник и шампуан. Косата ми вече не пада, това беше най-голямата ми болка, която преживях в живота си. Благодарение на тези два продукта аз видях реална промяна. Beauty Elixir 5 в 1. За по-здрава кожа, коса и ногти. Откакто започнах да ги използвам тези продукти и да съчетавам между тези всички, косата ми се възстанови и изглежда по-плътна. Mint Master Gold. За стрес и напрежение и паника атаки. Подпомага концентрацията, за релакс и вътрешния баланс. Откакто започнах да го използвам, просто проблемите ми с стреса изчезнаха. Фондютен с 20 SPF защита. Кожата ми блести като с филтър, без филтър. Предпазва лицето ми от слънчевите лъчи. Това бяха всички продукти, които използвах през 2025 година и ще продължа да ги използвам в 2026 година.